Курс по спинална хирургия на Международното дружество AO Spine се провежда във Варна. AO Spine е най-мащабната организация на спинални неврохирурзи в света. Над 10 000 специалисти, неврохирурзи и ортопеди членуват в нея. Интересът на специалистите към AO Spine не е случайен, разказва професор Яво Ренчев, организатор на настоящия курс във Варна. Една от целите на AO Spine е образованието и подготовката на младите неврохирурзи. Достигането на едно високо ниво, което да е универсално в целия свят, да не се различава това в богатите и по-бедните страни. Целта на този курс е именно младите хирурзи, именно неврохирурзи, ортопеди, които имат желание да се развиват в областта на спиналната неврохирургия, да придобият основни познания и умения, защото курсът включва уникалното за тук, че включва една обширна практическа част, в която те могат да работят с различни инструментариум, директно върху много добра имитация на истински човешки кости. Това са така наречените soul bones, което е уникален опит за тях. Сред лекторите в курса са изтъкнати хирурзи от Швейцария, Турция, Хърватска, Словения, някои от които посещават за първи път страната ни. Сред участниците в курса има млади лекари и специализанти не само от България, но от Армения, Израел, Румъния, Македония, Чехия и Иран.